Много обичам сутрините и бях изненадана, че изобщо се случва подобно събитие толкова рано сутринта и че даже идват и хора на него. Най-смелото нещо, което съм правила сутрин е, може би някой от вас се включвали, имаше един, може би, около 15 месеца, всяка сряда в 6 сутринта влизах на живо. Всяка сряда в 6 сутринта влизах на живо във Фейсбук и медитирахме заедно с хората, които влизаха заедно с мен в този ранен час. След това видях, че те започват да се пристрастяват към това и аз ги спрях внезапно и казах, о не, трябва някак всеки да продължава този път сам. А пристрастяванията не са добро нещо. Избрах да пуснем този клип, защото вчера ме попитаха, ти имаш ли някаква презентация, която да се покаже на екран. И каква презентация да ви покажа? Аз съм си презентация на нещата, които искам да ви кажа. Няма нужда да правя никакви неща, но това, което видяхте и това, което е не просто вдъхновение. Малко е да се каже, че е вдъхновение. Тази жена ми показа в много важен етап от моя живот, че наистина всичко е въпрос на това да приемаш това, което ти се случва. И да преобърнеш тази енергия, която уж идва на пръв поглед да те разбие, да те смачка, да те разболее, можеш да я преобразуваш в нещо, което буквално да стане като трамплин, като следващо стъпало, на което да стъпиш и да продължиш. Тази книга, историите, които четях тогава за нея, бях изключително изненадана за това, че тя никой не знае, че тя всъщност е спасена благодарение на това, че се обръща към подобен род практики. Реално тя медитира с мантруване, което е вид медитация. И това обръща, променя гледната и точка, и обръща живота, и обръща играта, както се казва. Много хора, които са на около 40 и няколко години, ако нещо им се случи, което да ги събори, смятат, че едва ли не живота е приключил. Тя показа на всички, че живота може да започне точно тогава. Сега, от тази гледна точка, която съм аз, без изобщо да имам намерение да се сравнявам с който и да било, и не бива да се сравняваме с никой, бих казала, че живота може да почне и на 50, и на 55, ако си се бил позагубил до тогава. Никога, абсолютно никога не е късно. Никога не знаеш колко те очаква, какво те очаква. Просто трябва да имаш твърдото намерение да го изживееш този живот, така че да си доволен, да си удовлетворен. И приемането, което е темата, е много важна част от това. Ние се борим непрекъснато срещу неща, които се случват и не ни харесват. Нещо не се случва така, както искаме, и това ни прави да се чувстваме нещастни. Нещо се случва изневиделица, което ни събаря буквално като кегла в боулинг и се чувстваме отново нещастни. Съвсем скоро се събудих с една мисъл, даже не се събудиха ми, май аз сънувах, вече не помня. Аз понякога ставам през нощта, като ми хрумна някоя гениална идея. Между другото, това е страничния ефект на така нареченото пробуждане или осъзнаване, защото то осъзнаване това означава, че освобождаваш много пространство за съзидание, за креативност. И не знаеш кога те спохождат някакви важни неща. Така че понякога ставам през нощта и си записвам нещо в тъмното. Там намирам нещо на,
на бюрото си някакви листи, после сутрин се опитвам да ги разчитам, успявам. Но тази мисъл, която всъщност тогава някой ми я каза, като че ли в един сън, беше такава: запомни, че тогава, когато не се случват нещата, които искаш, се случват нещата, точно тези неща, от които имаш нужда в този момент. Не е лесно да погледнеш по този начин на това, което се случва около теб, но това е начина. Ако променеш и си способен да променеш гледната точка. Да приемеш себе си също, такъв какъвто си, е много важен момент от твоето движение напред. Не съществуване, а живеене. Да приемеш, че си човек, който е съсипал себе си, да приемеш, че си човек, който има своите слабости, да приемеш, че си човек, който понякога се ядосва, гневи, понякога не прави неща, с които да се гордее. Всеки един от нас има такива моменти. Ние просто трябва да приемем, че това е част от нас. Да приемем и света такъв какъвто е, наистина. Когато човек практикува осъзнаване, така да го наречем, това си е много сериозна работа с ума и с мозъка, не е нещо друго. Не е този тип, как да го наречем, духовна работа, която по-скоро хората влагат като значение за термина духовен. Духовен не означава да си религиозен, не означава да си човек, който е някак си така серее в пространството на бял кон и изобщо не го интересуват нещата, които се случват. Не, да си духовен означава да си свързан с духа си, да си свързан с душата си, да си свързан с себе си и да си цялостен, за да можеш да правиш това, което искаш да правиш, да живееш този свят, в който си, без да бягаш и да се спасяваш и да търсиш точно тази хармония, този баланс, които да ти помогнат да минаваш на следващо ниво, както се казва. Тази сутрин, понеже той живота е изтъкан с лучки, които всичките са свързани с това да приемеш нещо, се случи нещо, което искам да ви го разкажа, защото то в цялата си такава невинност и простота всъщност е един уникален пример за това. Стоя, понеже съм се натоварила с много неща и предпочитам да сляза с асансьора, вместо да слизам по стълбите. Сутрин асансьорът е натоварен, защото хората го използват много, излизат вкъщи, отиват на работа. И стоя и чакам с един човек на нашия етаж. И той спира на всеки етаж, бави се, ходи нагоре, пак надолу, не стига изобщо до нашия етаж. И стоим спокойно, аз съм си спокойна, човека до мен не толкова. В един момент го виждам как той се изнервя, нали? Казва нещо, което беше в връзка с майката на асансьора и тръгна по стълбите надолу и изчезна. И аз продължих да си чакам и даже ми стана забавно. В един момент асансьора дойде, отвори се вратата и вътре бяха един баща и едно малко момиченце, което, ако ви го бях снимала, щяхте всичките много да се умилите. Толкова красиво. Аз рядко го виждам това дете, защото очевидно те сутрин го водят на детска градина, вечер го прибират, къде да го вида. И го виждам, може би, за втори или за трети път. То ме поглежда и се усмихва по най-прекрасния начин, по който да едно такова същество на 3-4 годинки може да ти се усмихне. И ми казва: добро утро, преди аз да съм казвала добро утро. И аз му казвам добро утро и се усмихвам и просто в мен се разля наистина тази благодат, тази награда, нали, която онзи човек пропусна, бързайки, изнервен, че асансьора не идва и че други хора го използват. Обясни ми, че отива на детска градина и беше щастлива много. И очите й бяха изпълнени с това любопитство, с което само децата влизат в новия ден, с който сме близали и ние. Та тази среща ми даде точно това, че когато приемеш нещата такива каквито са и се случват пред теб, реално следващата крачка е да бъдеш награден за това, че си приел,
че не си избягал. Надявам се, че го разбирате и разбирате какво искам да ви кажа. Със всяка една такава, със всяка една ситуация е точно това. Всяка една ситуация, която идва в живота ни, независимо дали е свързана с човек, с случка, с... Да, то всъщност това са. Или за самите себе си. Това е просто изпитание за следващо ниво. Повечето от вас вероятно обичат да играят игри, компютърни. Там много хубаво е направено. То е направено точно както е в живота. Само че за игрите имаме някакъв вид инструкции, правила. Долу-горе знаеме на къде отиваме, какво трябва да направим, какви са целите ни. За живота много често ги нямаме тези инструкции. Забравили са да ни ги дадат и почваме да си измисляме някакви неща или да следваме ни твърди модели, които като цяло ни пречат да живеем. Не знам какво да ви кажа друго, честно казано. Аз съм наистина много под въздействие на вчера сутринта. Вчера имах 8 for 8 цял ден. Тина Търнър е част от моята програма много отдавна. Част от живота ми изобщо. Тина много отдавна излезе от рамката на просто талантлив човек, който излиза на сцената и просто измества главите на хората. Тя е нещо много повече от това и много ми се иска някакси повече хора да познаят това, което тя казва. Защото тя ми е помогнала на мен, може да помогне и на други. Всички такива хора, които са успели, включително и аз, без да скромнича в момента, мога да кажа съвсем отговорно, че щом един може, значи могат и другите. Щом тя го е направила, щом и още много хора са го направили, всеки може. Всеки, абсолютно всеки един от нас. Така че предпочитам по-скоро да ми задавате въпроси в темата, за да мога да бъда по-конкретна. Иначе аз мога да говоря цял ден. Някои хора знаят това. А колко от вас са били... А да, добре, видях ви. Да допълна, да бил кивията на мозъка. Значи човека, който се е досъл на асансьора, случка ти трябва да стъда. Човек е заделил хормона кортизол, едно му се кръвното, който няма приток на кислород в мозъка. Така че физическото упражнение, което е направил да слезе по гълбите, защото е почувствал и така, че има нужда да владее напрежението или това, че е досъл, той без да осъзнава, е усетил, че има нужда да се оксидира мозъка. Така че аз бих казал, че всеки сериал за себе да следва сърцето си, защото той му подсказва кое е правилното решение лично за него в даден момент. Дайте го пълно. Абсолютно е така. Контекста, нали, в който аз разказах тази история, по-скоро е по-различен, защото този човек сега с този дигнат кортизол, с дигнато кръвно налягане, освен това е така, нали, понатоварил се и по стълбите, ще влезе в колата, след това ще започне да осъжда всички по пътя си, ще започне да вика и да крещи, след това ще отиде в офиса, ще се накрещи на още няколко човека и така ще мине целият му ден. Аз просто исках да кажа, да, следваме сърцето си, но понякога наистина е нужно смирение и търпение и да изчакаме нещото, което идва към нас да се случи, защото то винаги носи някаква награда в себе си. Видях ви. Искам да кажа нещо по темата точно за Тина Търнър и темата Acceptance. Тя е 1981-а далечната година, когато тя все още беше в една криза между кариерата си с Сайд Търнър и новото соло начало. На нея се наложи да направи точно този избор. Acceptance на много нива, включително дойдето на пълно непознат български доктор от Бургас, сигурно има и още един два освен София, което за певица от Петър Ранч, която е светнала на бляскави и пълнени зали, една спортна зала в Бургас, не знае да къде отива, разбира се, но съвсем съзнателно е поняла, че това ще е новото начало, новия старт на кариерата и
И понеже присъствах на концерта и удостоверявам, че тя не спести нищо от традиционното си пълно отдаване на публиката, танците, песните, нямаше никакво пренебрежение към това, че са хора, все пак от някакво малко гръбче, което тя не знае, изключително отговорно, съвестно на ниво беше концерта и всички бяхме възхитени. Нямаше никакво пренебрежение към малък потенциален гръб. Ами, така правят хората, които живеят с приемане. Няма значение дали ще пее пред 200 000 човека или 200 човека. Тя дава най-доброто от себе си. И това би трябвало да правим всички. Да даваме най-доброто от себе си. В това е смисъла. Един от лесните начини, ако трябва да има лесен начин, макар че преди малко в анонсирането на темата Радина каза, че било трудна работа приемането. А един от лесните начини да започнеш да приемаш е първо да направиш разликата, която може всеки един от вас да си я направи. Каква е разликата между приемане и примирение? Много често съм се сблъсквала с това, когато кажа на някой, научи се да приемаш това, което се случва, и отсреща веднага се опулват и не очи и казва, искаш да се примира с това, което се случва. Не, да го приемеш, не да се примириш. Неприемането е примирението. Примирението е нещо, което просто се отказваш и си казваш, ми каквото такова, щом така е казал Господ, да бъда наказан, нека бъда наказан. Неприемането и примирението водят до един въпрос, който ви е много познат вероятно и много хора си го задават в ситуации, в които им се случва нещо неприятно, независимо в какъв аспект от живота им. И въпросът е, защо на мен? Защо на мен? Когато си зададете такъв въпрос или защо отново на мен, веднага си задайте контър въпрос, а защо не? Защо искаш да се случи на някой друг, а на не на теб? Очевидно, щом се случва на теб, има причина. И следващия смислен въпрос, който всеки може да си зададе след този вътрешен диалог е окей, а сега на къде? Какъв е смисъл от това, което ми се случва и какво всъщност мога да направя? Не можеш да промениш това, което се случва, но можеш да промениш твоята реакция, можеш да промениш твоята гледна точка, можеш да промениш начина, по който абсорбираш и храносмилаш нещата, които се случват. Да приемеш, че света е такъв и не е в нашите ръце контрола, т.е. той е в нашите ръце, но не е копче, което просто да натиснем и света да стане нещо друго, което да е по-приемливо за нас. Света е това, което е в момента, с всичките му хубави и всичките негативни неща. Нашата задача е просто да живеем така, че приемайки този свят, да правим и да даваме най-доброто от себе си, за да можем да го променяме към по-добро. Наистина, от нашата лична промяна и нашето лично отношение към живота и към света зависи всичко. Не е вярно, че не зависи от нас, зависи единствено и само от нас. Така че, да, ето примерно, давам конкретен пример. Това, което се случва в България в последните една година е достатъчно. Дори няма да се връщаме много назад. Защото аз съм един потърпевш такъв. 89-та година беше моят огромен прозорец, който се отвори, за да влезе една различна светлина в живота ми. Тогава бях само на 21. Може би и на 21, не знам. 22, нещо такова. И преди известно време, така нахъсана, с още онзи студентски дух нахъсан, който живее, продължава да живее в мен, бях тръгнала на поредния митинг и се върнах на една трета от пътя, с насълзени очи спрях и си казах, къде отиваш? Това вече си го играла, това хоро. Това е все едно да минаваш един и същи, една и съща част от играта и пак, и пак, и пак, и да не можеш да минеш на следващото ниво.
Спрях се, върнах се и си казах, няма смисъл от това. Просто се върни, почини си и утре направи тази 8x8 програма, на която ще дойдат една група хора и ти можеш да направиш нещо много по-смислено, отколкото да отидеш там и да свириш и да викаш. И да крещиш, което си правила доста пъти. И така спрях този порочен кръг, защото наистина вярвам, че не е това начинът за промяна. Промяната е, когато човек започне да прави нещата от себе си, а не да отива и да казва на някакви други хора, вие сте лоши и вие трябва да се промените. Как да се променят? Откъде да видят това? Как изобщо си представяме, че на тяхно място ще дойдат едни свестни хора, които ще застанат там и ще направят чудеса? Няма как да стане. Всички сме заедно и всички в общи линии, те са отражение на това, което е ситуацията с хората. Има някои, които да кажем, че са малко по-напред или по-спокойни или по-приемащи, но повечето хора не са и те са точно това, което сме всички. Така, нашата цел не трябва да бъде да непрекъснато да си нарочваме нещо или някой, да плюеме срещу него, а целта ни трябва да бъде такава, че да измисляме начини, тръгвайки от себе си, променяйки себе си, успокоявайки себе си, да започнеш някак си така да разклоняваш, да пускаш филизи към други ситуации и хора, да помагаш и на тях. Те пък от своя страна ще пуснат още. Не е много бърз процеса, но е много устойчив. И нещата могат да се случат и така. Иначе този кръг от играта ще го въртим още известно време. Няма да стане много бързо. Просто очевидно това е изпит, който трябва да минем. Не сме готови още за него. Та така, приемане. Как приемам тази ситуация аз? Ами, първо, не гледам новини. Защото той също повторение. Аз съм го гледала вече. Тия новини ги гледам 30 години. Няма никакъв смисъл от тях. Ако има нещо много важно, винаги мога да го намеря по всяко време в интернет. Нали? Няма нужда да се затормозявам всяка сутрин с някакви хора, които това има целта да седнат пред камерите, други да седнат пред телевизорите, за да могат да обменят тази повтаряща се негативна информация. Вечер също. Тоест, преди да започне новия ден, повечето хора влизат така в него и след като завърши деня, приключват деня си отново със същото нещо. И няма как да излезем от порочния кръг, ако не започнат да се променят тези неща и отношението. Колкото по-малко телевизори имаме в къщите си, толкова по-добре. Ето един начин нещата да се спестяват. А по някакъв директен или индиректен начин може да се въздейства и върху това, което са медиите в момента. Аз като човек, който съм работил 20 години в списание, което на моменти доста така съм, как да кажа, осъждала дори начина, по който се манипулира информацията. Разбира се, едно да работиш в лайфстайл списание, друго да работиш в медия, която е новинарска, но то е едно и също. Повярвайте ми. Истината е тази, която хората веднага усещат, както и лъжата. Например, ето тук има хора, с които в момента заедно подготвяме поредната, така, как да го наречем, поредното събитие, което да фокусира вниманието на медиите. Аз иначе работя всеки ден за каузата на популяризиране на причините, начините за справяне с диагноза като множествена склероза, която така, имам честа да нося в себе си. И сега на 30 май отново така има шум около това, защото е световния ден на множествената склероза. Ето вижте каква демагогия. Световен ден е 30 май. Останалите дни, каквото искат да правят тия с множествена склероза, сенята. На 30 май ще им обърнем някакво внимание. Това се случва абсолютно с всичко. Ние сме хората, които можем да променим това. Аз, например, откакто изобщо съм решила да говори, свързват с мен всякакви медии, забранявам някакви неща да казват. Ма директно им го забранявам. Спрете да използвате думите борба,
думите страдание, всякакви такива драматични изрази. Защото като кажете изречението, в България над 10 000 човека страдат от диагнозата множествена склероза или се борят денонощно с диагнозата множествена склероза, първо това не е вярно. Защото аз нито страдам, нито се боря. Значи, просто това е лъжа. Поне един човек не го прави. Има и други, които аз познавам. Трябва да се спре използването тези манипулативни думи, например, които директно вкарват човека в страданието. Не страдам. Страданието е въпрос на избор. Аз приех диагнозата и я приех като нещо, върху което наистина мога да си го сложа на нивото, на което бях тогава, да си го сложа на това ниво, като едно стъпало, да скача върху това предизвикателство и да погледна какво мога да направя. А не, можех да си остана на нивото, даже да й позволя да легне върху мен, да ме смачка, да ме сложи на инвалидна количка и живота ми щеше да бъде едно такова клето съществуване, което аз виждам всеки ден в много хора, което реално наистина е много трудно да отвориш очите си, когато вече си в тази ситуация и да приемеш случващото се. И затова избирам да говоря за това, когато се случват нещата, не да влизаме в затвора на самосъжалението и да си казваме защо на мен, какво ще правя сега, всички ще ме изоставят, живота е приключил, а просто да си кажеш, окей, има един израз, който хората много добре се употребяват го, не знам дали го разбират напълно, на здраве, употребяват го често и то е, щом на мен ми се случва, значи Господ е решил, че аз имам сили да мина през това нещо. Ами, да си го повтаряме. То е точно така. Сега, дали е Господ или нещо друго, няма никакво значение. Щом ти се случва, значи тебе ти се дава правото да продължиш нататък, да минеш през това, което всъщност се явява като препятствие пред теб. Да си дообогатиш инструментите, с които можеш да продължиш този живот. Да не си просто с, примерно, едно нещо, което държиш в ръката си, което е нещо, което можеш да направиш много неща, а да добавиш и още. Защото, ако се върнем 3 години назад, по това време нямаше да можем да се виждаме така. Взеха ни свободата тогава. Не можехме. И тогава, всъщност, аз разбрах колко е голям проблема с приемането, с термина свобода. Аз бях изумена как може хората толкова яростно да обясняват как някой им е взел свободата. Никой не може да я вземе свободата. Ако ти я имаш, никой не може да я вземе. Това, че не можеш да отидеш някъде, не е по свободата. Това е някакво обстоятелство. Нещо, което може да се случи, може и да не се случи. И то по-скоро е свързано с външния свят. Външния свят се променя, нали виждате? Имахме си едни планове до към 1 март, 10, 12 и на 13 нещата приключиха. Бам, затвори се една врата с трясък и казаха, до тук бяхте. От тук нататък измислите нещо друго. Ето ви предизвикателство. Същото, което всъщност аз бях преживяла вече пъти в живота си. Седях и наблюдавах. Просто имах този тренинг вече. И видях, че сме съвършено неподготвени за това. Повечето хора. Не приемахме това, което се случва. Нямахме нищо против да се случва в Китай известно време. Нали? Наблюдавахме през телевизорите и си казвахме, много лошо, ама там да си остане. В общи линии доста често разсъждаваме по този начин. Нямаме нищо против нещата да се случват някъде другаде. Има някакво известно съчувствие в нас, че примерно пак е имало някъде цунами или земетресение или нещо друго. Ама задаваме ли си въпроса, ако утре това се случи тук, какво ще стане? Трябва да се питаме за тези неща. Това не е приемане. Това е всъщност бягство. Това е отричане на възможностите. Тя природата ни дава непрекъснато сигнали. Може да нямаме цунами, обаче пък си имаме много успешни наводнения тук-таме. И пак на всяко следващо наводнение гледаме с опулени очи и казваме, Боже, как се стигна до тук? Сега какво ще правим? Ма защо си изхвърляме боклуците в реките? Ма защо не чистим реките? Ма защо не правим това? Това е примирението. Като дойде, дойде. Ако живея, оживея. През останалото време спим.
нищо не правим. Не е приемане това. Приемане означава фокусиране върху това, което се случва, и след това следват действия. Задължително. Да дадеш най-доброто от себе си, да предотвратиш по някакъв начин или да си готов. Има едно нещо, което се нарича предварително взимане на решения. Те много помагат за това да приемем. Предварително взето решение, че утре може нещо да се обърка, вече си готов. Това не означава, че дърпаме дявола за опашката. Нали? Бутните хора не са суеверните хора. Дявола изобщо само стои и се смее горкия и си казва, тези хора няма нужда дори да се намесвам. Те си, сами си дърпат опашките непрекъснато. Да вземеш предварително решение, че тръгвайки да правиш нещо, то има два изхода. Единия да успееш, другия да се провалиш. И знаейки това, правейки, давайки най-доброто от себе си, ти всъщност вече си готов дори да се случи нещо, което е извън твоя контрол и да стигнеш до провал, ти ще го приемеш и ще приемеш провала, както аз обичам да ги наричам, особено в частта работа. Моите провали, аз ги наричам най-скъпите уркшопове, които си доставям, които си причинявам. Най-скъпия уркшоп, на който влагаш пари, влагаш време, влагаш енергия, всякакви неща, но накрая нещата не успяват. И вместо да си кажеш, ето всички успяват, само аз никакъв късмет нямам. Не, въпросът е друг. Окей, провала си е провал. Той ми дава винаги някаква много ценна информация. Коя е тя? Не си готов. Има едно нещо, което не го знаеш и трябва да го научиш, така че давай на следващото ниво. И продължаваш нататък. Иначе нямаме нищо против да даваме пари и време и енергия за уркшопове, които някой организира. Обикновено те си остават там някакси. Но сами, той живота ни е уркшоп. Непрекъснато нещо се случва. Непрекъснато нещо забива. Непрекъснато нещо не е както трябва. И така, ето, закъснелия асансьор ми даде с риск да закъснея за тук, защото не знаех как точно колко време ще ми отнеме, тръгнах по-рано. Но това дете ми даде всичко. Аз съм готова за този ден, защото аз искам това, аз искам всеки ден да влизам по този начин, като това дете. И така го казват всички, когато се събудиш сутрин с усмивка и изпълнен с любопитство за това, което предстои, детското любопитство, ти ще посрещнеш всяко едно нещо по такъв начин, че то е единствено и само приемане, нищо друго. Децата приемат. Тъжно имат, плачат, радват се, приемат нещата. Ние се пазим. Нещо да не би да стане. Здравейте, може на ти? Може, естествено. Аз съм Георги. Жена ми хилистът, като използва дума хилизъм за рождение, но ми каза, че искала само 8 8 8, така че уредихме в края на миналата година. Тя беше много впечатлена от тебе. Ще започна с един прост въпрос, колко е сложен отговор, ще видим. То е как ти разбираш смисъл на живота. Защото до някъде е шеговит, но не, тъй като според мен с каквито теми е свързано с лично развитие, да говорим с личното развитие, да говорим на 3-4 стъпки стигаме до този въпрос. И той според мен е централен за това какви решения, какви практики, какво внимание и фокус. Полагам на живота си от подхода си на нещата. Този въпрос си го задавали толкова много хора и сам по себе си той няма смисъл, самия въпрос, според мен. Твърде обобщено звучи самия живот като живот. И ние сме тези, които носители на живота придаваме смисъла на самия живот. Иначе самия живот, както виждате, има хора, които живеят и без да изобщо се замислят за смисъла. Те просто съществуват, просто там нещо се случва. Най-често аз ги наричам, това са човеците, които създават най-много, най-често шум и буклук. В това всъщност е така, затваря смисъла.
аз намирам смисъла на живота в това първо да... на моя живот. На моя живот, да. Не общо на живота, на моя живот. Смисъла в това да спра да съществувам просто. И да се опитвам винаги да виждам нещата някак отвъд. Отвъд означава, че когато погледна някой или нещо, то винаги има някакъв облик, нещо, което задоволява потребностите ми в момента, да си обясна нещо. И до там може да приключи, нали, това изследване. Обаче, ако аз искам да се свържа с този човек, с тази ситуация, да извлека максимума за себе си, да намеря смисъла, трябва да се опитам да видя отвъд, да видя какво има зад този човек, да видя защо този човек седи до мен и ми крещи от 5 минути и иска да ме смачка, и иска да направи така, че аз да се почувствам зле. Аз седа и го гледам и си казвам, защо този човек е толкова нещастен. Смисъл във всяко едно нещо, във всяка една ситуация в нашите действия. Ние сме тези, които даваме смисъла. И това е най-лесният начин да свържем, изобщо да проумеем приемането. Как да приема тежка диагноза, например? Нали? Какъв е смисъл на тежката диагноза? Много малко хора изобщо си задават подобен въпрос. Каквато и да е тя. Те даже не смеят да й кажат името, камо ли да си зададат какъв е смисъла. Аз мога да предам смисъл на тази диагноза. Не да се оправдавам, не да казвам ако не бях направила това, или ако бях казала нещо друго, или ако не се бях съсипала, и ако медицината имаше вече решение, ако здравната каса ми беше давала повече средства за да правя едно или друго, ако това, ако онова, може би щях да съм здрав човек. Няма да си здрав човек, защото ти всеки път ще влизаш в това, този обяснителен режим. Спираш, случва се, спираш, то те удря, спираш, не се криеш, не се оправдаваш и търсиш смисъла. Тогава вече всяка следваща крачка, която реално е живота, движението е живота, ти показва какъв е смисъла. Може да го разбереш много по-късно. Какъв е смисъла? Смисъл е да не бягаш, да не се криеш като мишка някъде и да чакаш да отмине бурята. Може ли да си дам един допълнителен въпрос във връзка с това, което казвам? За каква степен смяташ, че чувството за сила, което има вътрешния капацитет, реално основният фактор, който се поставя да приемеш? Тъй като ако ти не си капацитет, приемаш го като жертва, защото нямаш силата да му по някакъв начин да го отслужиш. То е интересно как се измерва този капацитет. Как да знаем аз колко ми е силата, ако има уред такъв някакъв, да отида да се включа, нали? И да видя колко е силата. Ами, всъщност, аз вярвам, че всеки един човек има потенциал в себе си, неразвит. То е като нещо, което просто му трябва, да кажем, една искра, за да се запали някакъв огън. Или просто да отделиш малко време, за да поговориш с някой, за да усети той, че щом аз вярвам в него, значи може би и той трябва да вярва в себе си. Да покажеш, че това е възможно. Сега, ако се върна назад, да видя къде е била моята сила, всъщност аз правя една аналогия, която е между това, че бях изключително силна в това да маскирам. Ма много добра. Просто 20 години живях така. Маскирах всичко, сложих си маски, такива каквито хората очакват да видят. Правих нещата така, че всички да са доволни. Контролирах целия живот. Всички си мислиха, че аз имам прекрасно семейство, имам уникална работа. Върха на кариерата едва ли не, колко да е върха. Мисля, е такива неща. Модела пункт по пункт беше спазен. Имах силата да държа в ръцете си този контрол. След това, когато изведнъж ме удари, не изведнъж, ами няколко пъти, докато е като тази алармата, дето тя звъни ти още малко, още малко, още малко и накрая вече в последните 5 минути ставаш и хукваш. Долу-горе така беше моето събуждане в рамките на 5 години. В момента, в който изведнъж разбрах, че ако аз не направя нещо,
те няма да спрат да ми се случват тези неща и тялото ми да става все по-зле и по-зле и по-зле и по-зле. И тогава си казах, окей, що можеш да правиш това толкова умело? Може би можеш да правиш и от другото. Тоест, силата е вътре в нас. Ние я насочваме в различни посоки. Едно от нещата, които между другото много ме замислиха, четейки в една книга какви са психосоматичните причини за това човек да развие множествена склероза. И във всичко там, което беше написано, закостеняло мислене, липса на гъвкавост, което контрол, аз, всичко това, което ви казвам. И в един момент има думата, двете думички, желязна воля. И аз същисана гледам и казвам, а желязната воля, нали, е нещо много хубаво? Как така тя ще ме разболява? Мина малко време и разбрах, че волята всеки я има, просто въпрос е на къде ще я насочиш. Ти можеш с желязна воля да направиш толкова тежки неща за себе си, че имаме го, всички го имаме това. Всички, абсолютно всички. Силата е вътре в нас. И не знам колко време имаме, кой казва колко време имаме. Тук имам още един въпрос. Може само, да имаме време за още един. Само искам, да, само да кажа нещо много бързо, понеже ти ме запита за това как някой да разбере, че има тази сила в себе си. Ще ви разкажа един много конкретен пример, който е сега на дневен ред. Миналата година, долу-горе по това време, през псевдоним, с мен се свърза една жена, която нямаше нищо, нито сила, нито вяра, нито приемаше абсолютно дъното, разбирате ли, дъното на дъната. На 31, невярваща изобщо в това, че някой може да й помогне и че тя може да направи нещо със себе си. Съсипана от това, че се е доверявала непрекъснато на различни лекари, всеки нещо е правил с нея. Както и да е, срещаме се с нея. Първо аз много бързо разкрих, че това не е човека, който се представя. После се видяхме наживо. Пред мен се появи една видимо млада жена, която по-скоро приличаше на човек, който е нещо като клошар, отколкото млад, свеж човек, който иска да продължава да живее. Без да се интересува как изглежда, дали е средствена, дали е изкъпана и така нататък. Почнахме да говорим. В един момент аз започнах да виждам, че тя наистина базата, върху която е стъпила нейният живот, това, което се случва в момента, нейното минало е, меко казано, сложно. Меко казано. Най-вероятно ние всички тук, в сравнение с това, което тя е преживяла, сме просто детска градина. И слушах всичко това, бях твърдо уверена, че тя може. Аз го усещах вътре в себе си. Толкова силно бях уверена в това, колкото тя беше неуверена. Буквално бяхме на двата полюса. И се започна. Ден след ден, месец след месец, непрекъснато. Няма смисъл моя живот. Аз не виждам защо трябва да живея. Ослепявам, всичко ме боли, тялото ми се разпада. Е, такива съобщения получавах денонощно. Днеска ще се самоубия, утре ще се самоубия. Казвам, недей, живот е прекрасен. Утре нещо хубаво ще се случи, ти ще го изпуснеш. И всякакви такива неща. И я държах някакси като спасителен пояс на повърхността. Бях сигурна, че това не е достатъчно. Обаче този момент, просто това е най-доброто, което можех да дам за нея. Ноември месец, миналата година, 6 месеца по-късно, съвсем случайно на подобен форум се запознах с една жена, която се оказа всъщност логотерапевт. Терапевт, който работи с смисъла. Това е от школата на Виктор Франкъл. Ако знаете, ако не знаете, потърсете. Човекът в търсене на смисъл, тази велика книга в топ-3 на най-великите книги до този момент, световни. И аз като я видях, просто си казах, ето го моя човек. Освен това, тази жена, логотерапевт, е човек роден с увредено зрение. Тя не вижда добре. Генетично. И това се вижда. То е видимо. Не е нещо, което е прикрито. Онази, моята приятелка, се страхуваше, че ще ослепее всеки ден. И аз ги събрах. И казах, ето, това е всъщност начина. Според мен бях сигурна, че ще успеят, но нали, винаги има една така... Може би, може и тя да избяга, може изведнъж да се изплаши, може би не иска да търси смисъла.
След 3 месеца нещата са коренно различни. Сега са в петия месец работа и вчера получих съобщение, което минава всичките ми очаквания. Та момиче говори за любов, говори за красотата на живота, говори за неща, които аз си казах само преди 9-10 месеца, до юни се видяхме, тя просто беше готова да си тръгне от този свят. Ето го смисъла. Ето го. И за мен, и за нея. Здравей. Здравей. Съгласен съм с... Или, всъщност, харесва много мен тази, това, което казвам и сега. Виж, обаче, не важно се подчертая, че говорих си за приемане, че пътя до приемане е доста неравен и и някога, когато стигна до някакво приемане, лесно забравяме всъщност те, които опитва се става този път. И за това просто искам да може би дори отговоря на въпрос към теб. И сблъскаш ли се все още с пречки този път на приемане на твоето ежедневие, твоето взаимоотношение с другите? И... Непрекъснато се случва това. Той е част от живота. Една от грешките, според мен, които правим още с отглеждането на малък човек, нали, вие сте по-скоро в зоната на родителството, отколкото в зоната на, нали, тепърва прохождащ човек, но в крайна сметка, едно от нещата, които смятам, че са голяма грешка и така ги залагат в нас, е, че не трябва да ни е трудно. Ако може да не се случват трудни неща, да няма болка, да не сме да не сме наранени всякак физически, емоционално, да не сме близо до смъртта, да не би случайно да се изплашим нещо. Ето тези неща, всъщност, криенето на трудната част на живота ни прави неподготвени за нея. Има един израз, който много добре показва, че ние хем го знаеме на подсъзнателно ниво, хем не го разбираме. Много често, когато някой те пита как си, и ти отговаряш, ми долу-горе. Какво означава долу-горе? Долу-горе означава, че то си долуто си горе, то си долуто си горе, то си долуто си горе. Това е живота. Аз единственото нещо, което казвам на хората, по-добре казвайте долу-горе, отколкото горе-долу. Долу-горе има някакъв стремеж към нагоре. Но реално, живота наистина е горе-долу, горе-долу, горе-долу. Това означава горе-долу, а не така. И когато ние знаем това и влезем с това знание в живота, ето тази инструкция не ни я дават. Това знание в живота показва, че когато аз съм долу, поради някаква причина, някой ми се е навикал, друг е решил нещо друго да направи, или пък... тялото ми по някакъв начин в момента не се чувства много добре, дава знаци. Това са все ситуации, в които си долу. И в тези ситуации, в общи линии, усещанията са такива. Чувствам се тъжен, безрадостно ми е, безмислено понякога, усещаш безмислие, усещаш, мрънкаш за някакви неща, без да знаеш дори защо мрънкаш. Усетите ли нещо подобно, че се случва във вас, независимо от какво е породен, това означава сме в долу. Идеята е да го знаем и да знаем, че веднага след това идва горе. А горе, всъщност, най-лесният начин някой да те дръпне нагоре, не някой, а нещо, е смисъла. Защо това ми се случва? Защо това сега идва до мен? Какъв е смисъла? И винаги, всяко едно нещо води след себе си нещо по-добро. Независимо дали е в тази долния регистър на това измерване, като с барометр, долу-горе, долу-горе. Та,
Трябва просто да го знаем, не да го забравяме, а да го знаем. То е това тук, където е вътре, вътрешното ни знание. Да го знаем и да не се страхуваме, че има и такива моменти. Добре. Не знам дали успях. Много ти благодаря. Ами успях. Ами да, то... Спрете много да мислите и да четете. По-скоро практикувайте. Една много хубава практика ще ви дам накрая, за да, така, да осмислим всичко това, което се случи днес. Да не каже някоя, тези неща аз ги знаех, тя нищо ново не каза. Няма да ви кажа нищо ново, те нещата са еднакви. Наистина. Важното е обаче да ги работим, да ги действаме, да ги практикуваме. Живота, смисленият живот или осъзнатия живот не се случва в залите за йога и за медитация. Той се случва навън, в ежедневието. И една практика, която е много полезна за приемане, се нарича неосъждане. Започнете от днес. Започнете първо с наблюдение. Какво осъждам? Хващайте се, когато осъждате. Просто като се усетите, че осъждате нещо и си кажете, оп, осъждам. Защо? Защо го осъждам? Има ли смисъл това, което правя в момента? Ние осъждаме и вербално, и на ум. Повече на ум. Там нещо непрекъснато каканиже вътре. Този така, онзи, така, тази пък как се облякла, виж пък тази как изглежда, как говори. Хванете ли се, че осъждате, опитайте се да разберете защо го правите. Дайте си сметка, че другите правят същото. И също си дайте сметка, че както вие осъждате някой, така осъждат и вас. И също, как осъждате себе си? Защо се осъждам в момента? Спрете да се осъждате, това не е акт на приемане. Това, че съм се провалил в нещо. Напротив, браво, моето момиче, стани сега и направи следващата крачка. А не самосъжаление и страх да направя следващата крачка. Осъждането е нещото, което всъщност е отрова. Което трови всеки един от нас. Така че започнете с неосъждане. Задръстванията, и когато сме в колите, са много добро място за трениране на неосъждане. Започнете с това. Гледайте отвъд човека. Този човек не може да кара добре. Не всички могат. Повярвайте, не могат. Повечето не могат. Също така, този човек може нещо да му се е случило. Може да преживява нещо и да е загубил фокус, концентрация. Дайте си сметка, че и това е възможно. Защото и на вас може да ви се случи нещо подобно. Така че, опитайте се да приемате хората такива, каквито са, без да искате да ги променяте. Ако искате нещо да се промени, просто променяйте себе си. Това е нещото, единственото, което държите в контрол. Нищо друго. Много ви благодаря. Искам само да използвам тази трибуна на това прекрасно събитие и да ви кажа нещо, че наистина креативността, много ми харесва името на събитието, а креативността, съзиданието, създаването на неща е нещо, което осмисля живота много. То е в природата най-вече на жените да създават неща. Да създават неща, които могат да бъдат полезни на другите. Дали ще създадеш някакво ястие, хляб, дали ще създадеш нещо красиво, букет цветя, който да сложиш вкъщи. Но всеки ден създавайте нещо. Може да е мъничко, нарисувайте нещо, подарете нещо, което вие сте създали. Аз наистина смятам, аз съм креативен човек и винаги съм създавала непрекъснато много неща. Но откакто концентрирано започнах да правя това с осъзнаването за себе си, видях всъщност какъв е потенциала вътре в мен. Той е безграничен. Аз всяка сутрин се събуждам не с една, с по няколко идеи. И се чуда коя да нахраня в момента, защото знам, че ако не ги пък храниш, те отиват при някой друг. Пазя си ги обаче, така, гушкам си ги, записвам си ги някъде и като му дойде времето, просто ги показвам на хората. Не се страхувам, че рискувам, не се страхувам, че някой няма да ме хареса. Много важно, като не ме хареса. Аз вътрешно съм доволна от това, което правя, защото то задоволява моята потребност да казвам истината, да бъда полезна и по някакъв начин да видя, че хората се вдъхновяват и правят някакви неща. Остават 2 месеца до края на юли.
има още няколко издания на 8x8 и 8x8 престава да съществува като такава програма. Не знам колко от вас, които са тук, са били, но има някакви места, аз даже сутринта влязах специално да видя в таблиците дали има места, дали да ви го казвам изобщо. Има някакви места. В София остават 3 дати. Останалите са в Русе, Търговище, Варна, Бургас и една в Виена. И след това, от септември месец, влизаме в нов етап. Следващото стъпало. Отваряме нов портал и влизаме в следващото ниво на играта. Така че ще се радвам много, ако наистина започнете да практикувате. Това е моята цел. Мъдрости може да говори всеки. Наистина. И вие. Тя мъдростта вътре в нас. Пък децата колко са мъдри, да не ви казвам. Важното е да го практикуваме. Това е смисъла. И това е нещото, което ще ви научи на истинско приемане. Много ви благодаря.